на пипите. Цункай, пипенцето ти гледа. Добре, няма да снимам, хайде. Няма да снимам, хайде. Ама тя иска да те пипне, да те милва, мамо. Не така. Цунка, виж как ти се смее. Няма пипа мене, така много остро. Айде, Цунка я. Виж как ти се радва. Ама не така, бе, мамо. Виж как ти се радва. М? Няма да те снимам. Добре, няма. Айде, Цунка я. Тука. Цунка я, да, мамо. Айде, лигни тук до нея и гушни. Я лигни тук да ви снимам, да ви изпратим на тати снимката. Да, да, на тати снимката. Айде, лигни тук, ще ви снимам, да. Ама кажи здрасти, тати. Кажи му здрасти, тати. Ама не ще пи така, бе, мамо.